Добре, обясни като за абсолютно начинаещи. Каква е разликата между видовете оръжия, между сабя, рапира и шпага? Сабята е най-динамичното оръжие, в което можеш да удряш, да мушкаш, да сечеш противника и поражаемото пространство от кръста нагоре. Според мен за хора, които са бързички и не им се чака толкова, сабята е най-подходяща, затова и аз избрах сабя. След това идва рапирата. Рапирата, правилата са горе-долу като в сабята. Идеята ти е да атакуваш, да се защитаваш и поражаемото пространство обаче е само трупът, без ръцете, краката, главата. Там само се мушка, нямаш сечене, удряне и така нататък. И след това идва шпагата. Шпагата е най-просто за хората, които не разбират от фехтовка, тъй като там идеята е просто да мушиш противника първи. Можеш да го мушкаш в цялото тяло, включително в крака, в обувката. Ако се мушнете двамата едновременно, няма значение кой атакува, кой се защитава, точката и за двама. Това са в общи линии разлики.